Заповядайте с нас в най-забавния място за малки и големи, а именно детската площадка в Харама. Нас завладя радостта на децата, които играеха на игрите, които са адаптирани и разделени за всички възрасти, а също така и грижата от учителките, които ги наблюдаваха. Ние същевременно се отпуснахме, пиейки кафето си на удобните столчета в красивото им пространство. Децата, след като направиха малка почивка, за да се освежат с сокове и да възстановят силите си с вкусен клуб сандвич с пиле и картофи, продължиха играта. В детската площадка има огромни надуваеми парзалки, топки, оригинални електронни игри за цялото семейство и, разбира се, най-големите и безопасни батути, които карат малките посетители да се забавляват. Обслужването беше безупречно, а обстановката особено добре поддържана и, разбира се, забавна. Посещението ни в Харама беше вълнуващо изживяване, както за нас, така и за децата. Наслаждавахме се на коктейлите си до морето. Избрахме Show Me the Monkey и Baywatch, оригинални техни творения, освежаващи и уникални на вкус. Комбинирахме ги с невероятно вкусната ръчно приготвена пица с прошото и пармезан, но не можеше да си тръгнем без да опитаме уникалния десерт, който сервират – хасламан, този с фъстъчено сладолед и ганаш от бяла шоколада. Определено най-добрия избор за вашите най-забавни моменти.